Константин Вълков. Стълбището на Дарик Радио, от централното студио на Дарик Радио в София. Константин Вълков е с вас. Слушате ни в цялата страна, разбира се. Гледате ни в социалните мрежи на сайта Дарик БГ. Никола Конте е в студиото. Здравейте. Чао, Константин. Чао. Какво има Африка, което ние вече нямаме в Европа? What does Africa have that we don't have here in Europe? Right. So, at one point В I един actually момент felt the всъщност need усещах of нуждата going да deeper задълбоча into certain, musical feelings that I was музикалните having. търсени усещания, които изпитвах. И So in this journey, в това пътешествие всъщност беше... I felt that Аз усещах, going че to the tribal primitive да element отида към тези was, примитивни елементи something that на was very общностите. Там fitting беше много подходящо за to our world today. нашия свят в момента. It's a kind of a contrast. Един вид контраст е. I think Мисля, че Africa, for Африка some reason, could поради be някаква причина the future може да е бъдещето. if they don't Ако keep exploiting не продължат да the използват African people and the африканския African народ и countries. африканските държави. So that's another issue. Това е друг проблем. Musically speaking, Но в музикална гледна точка I try to опитвам се combine да съчетавам тези tribal племенни, elements, перкусивни and, елементи because, и one of защото my main нали interests знаете, has един от always основните been ми jazz. интереси винаги е бил I always джаза. like, Винаги съм the харесвал moment where момента, jazz в който was, джаза fusing се with African съединява и rhythms. обединява с африкански ритми. There was a kind of a Имаше spiritual един side вид of душевен, that. And also духовен kind of a елемент mysterious, и mystical. мистериозно, So this мистично element of, нещо. Този елемент именно на мистицизъм, на мистерия в музиката винаги е впечатляващ. Винаги е бил впечатляващ за мен. Нещо, което идва от нашия романтичен европейски елемент в културата ни, нещо, което винаги ни е казвало. Винаги е било много привлечено към тези. Няма да ги нарека тъмни страни на нещата, но може би малко по-мистериозни. Гледни точки. Има възможност да вземеш тези части, тези елементи и да ги пренапишеш със собствената си чувственост и чувствителност. Така че това беше голямо предизвикателство. И именно това правя напоследък. Как си обяснявате това, че духовната енергия на хората от Африка, тъй като аз в това студио, по ред причини, контактувам с немалко южноафриканци, духовната енергия на южноафриканците е различна от нашата. Има един странен вайб, едно странно позитивно отношение към живота, което не е на сила. Защо ние го нямаме? We lost it. Загубихме го. Загубили сме го, но мисля, че едно време сме го имали. Държави като България и други държави в Източна Европа, те имат традиция в историята. Имат тези фигури, тези неща, които са
именно олицетворява ли тази сила и енергия? Може да си кажем, че енергията от това да гледаме дори картините, да гледаме статуи, има определена енергия, но може би се е загубил от тези години на капитализъм, на консуматорско отношение. По някакъв начин малко повече той изчезва и изчезва нашата душевна страна, духовна страна. Африканците са запазили, защото за тях това е старинна сила. Много от тях живеят в многохилядни, многомилионни градове, в каквито и ние в Европа. Защо ние губим ежедневната борба в града, а те я печелят? Why do? Because we are more Защо? Защото ние сме conditioned by media and the system. На нас ни повлияват медиите и системата повече. The industrial revolution happened in Europe. Всичко, and after ако погледнем все пак индустриалната революция извършена именно в Европа и след нея напрежението от капитала и всичко свързано с това става все по-силно. Докато в държави като тези в Африка, те са изоставени от това нещо. Изостанали и не е имало нужда да се нагласят хората по този нов начин, за да станат перфектните консуматори или перфектните работници или нещо такова. Просто африканците, те са били оставени назад на страна и са били полезни само защото в техните държави е имало огромно богатство на суровини и материали. Тоест, можеш да имаш всичко там и нямаш нужда от това да влияеш върху хората. А сега има африкански държави, които са станали много, как да кажа, под такова влияние са вече. Но прав сте, бил съм в Южна Африка и там душевността, духовността у хората е съвсем различна. Какво е значението на хармонията, на духовната връзка, за която пеете? Така е кръстени албума ви. Има... There's a kind of, how can I say? Как да го нарека? In higher state, по-висше състояние, в което губим много от материалните ни страни. И се намираме в извисено състояние и положение. Именно това според мен е свързано само с хармонии, с връзки, душевни връзки. И това ако се опитате да помислите от музикална гледна точка какво е хармония. Хармонията е начин да се създава красота. За мен е именно това. Красота, душевна красота, но и преди всичко красота. Винаги съм бил в търсене на красота. Даже малко обсесивно. То е до някъде поради естетични причини. Нали? Естетиката, в изкуството има определени изисквания. В музиката тогава. Грозното в музиката, индустрията. Това е наистина грозно. Когато музиката се прави само заради печалби, това е грозно. Кое ви прави щастлив в Европа напоследък? Какво ме прави щастлив в Европа? Ами напоследък много честно казвам, но не ми харесва Европа, защото се промени много. Много зависи от държава до държава, но това, което е създадено в момента, статуквото, качеството на политиците, качеството на по-висшите класове и етажи. В различни периоди в историята ние сме имали нещо особено. Нашата, как да нарека,
I don't know Borgesia, не знам бургезия как е на английски. То е малко, нали, не средните класи, ами по-висшите. Буржуази. Малко загубихме тези части от обществото, които са били малко по-заинтересовани от изкуство, от култура, малко по-интелектуални или поне са имали желание да развиват, да издигнат нивото си. И сме загубили много от социалните хора. Тези корени, които сме имали, социално отношение, което е малко, нали, социална демокрация е един от основните, поне европейски политически движения, еволюции и развития. А сега изглежда нещо отслабено, крехко навсякакъде. Но също така, виждам, например, че в някои източноевропейски нации имат все още малко по-голяма отвореност, откритост, малко по-отворено мислене, вайб, в сравнение с други европейски държави, където е имало в миналото държави като Германия и други. Италия дори. Италия в момента е в изключителен културен спад. Някога е трудно да усетиш, да разпознаеш дори. Аз говоря от свое лично мнение, но за мен дори ми е трудно да се разпознае в моята държава, в моята страна. Може да махнете има ли европейска страна, която наобратно е в културен възход според вас? But could you say, because sometimes it's difficult to there are two voices coming at the same time. Can you say that there is a European country that is at the moment at a cultural uprising? Maybe this is happening in може би се случва в държави като тези в Източна Европа. Тези, които не са... Ако трябва да помисля за моите 25 години пътуване и пътешествия, спомням си първи път, когато отидах в Будапеща, например, в Унгария. Тогава, в началото, имаше... Беше, може би, 2000-2001 година. Тогава видях една нация, която беше във възход, процъфтяваше, но в момента не е така вече. България. Първият път, когато дойдох, имах същото впечатление, но и другите пъти, когато съм се връщал, особено може би не съм имал същото не виждам същото, както при Унгария, например. И при Полша. Полша също много се промени. Някои държави, като Сърбия. Те са интересни страни, но имам огромен късмет, защото навсякъде, където отида, мен ме приветстват хора, които са заинтересовани от изкуство, култура и музика. Така че имам един малък, специален, така да се каже, богата гледна точка и имам щастието и късмета веднага да се свържа с тези хора там. Говорейки с хората, чувам горе-долу едно и също от тях. Хората навсякъде са нещастни, недоволни с случващото се около тях. Разбира се, тези хора, които аз срещам, които може би няма да са големите бизнесмени, няма да са тези, които се седят в офиса и броят пари, но хората, които всъщност те са следвали в университет, те се интересуват от много неща, те имат едно малко по-така критично мислене. И това именно сме се научили ние през нашата европейска философия и нашите културни корени, че
if you don't have a chance to Ако нямаш възможност да изградиш very own свой собствен personal личен начин на мислене, то ти си абсолютно неспособен да правиш разлика между едно и друго. Ти взимаш просто каквото ти се даде. Нали? Каквото ти се каже, го приемаш. И това е огромно ограничение, защото няма развитие, няма прогрес. Няма напредък. Всичко просто се насочва да върви в едни определени посоки. Още една дума, която присъства в целия ви албум е слънце. Схващането да има слънце навсякъде. Напомня ми на една фраза на Хемингуей, който казва, че като няма слънце, е едно да вижда човек хора без сянка. Yeah, right, but I think, Прав сте. Но even going back to дори да се върнем към Египет, слънцето е светлина, любов, диаметрално противоположно на тъмнина, на мрак. Може да имаме различни тълкования на мрака. Понякога е свързано с религия, понякога е свързано с определена самота. Така че светлината за мен е нещо, което ни насочва и ни води през вековете. А и слънцето е живот, както и морето. Затова като да даде цвят, да просто дава цвят в сивото или черното. Имат ли дълг творците да се изказват по обществено-политически теми? Do artists have a duty to express their opinions on public political topics? I think so. Да, мисля, че да. I think so. Well, there are Имам разбира се, в историята има случаи, в които творците именно са олицетворявали нуждите на времето в обществото. Те са ги издигали, давали съгласност. Ако отнемем изкуството и културата от народа, от хората, то вече остават безгласни. Мисля, че именно изкуството е политика в един много така гръцки смисъл, но може по-поетично да се изказва, защото все пак не сте в конференция, няма нужда да казвате на хората да гласуват за вас или нещо за вашата политическа партия, но мисля, че все пак гласа на творците е много важен, защото вие не говорите за своя собствен интерес от свои подбуди, а по-скоро говорите от името на човек, който вижда нещата. Понякога артистите виждат, творците виждат неща, които ще се случат, които предстоят в бъдещето. Имат ли място хората на изкуството в политиката да бъдат политици? Do people of art have a place in politics to be politicians? Много зависи от това, в днешно време, например, какво е тълкованието ви за политика? Дали е да окупираш власт? Надявам се не в такъв случай. Но ако става дума по-скоро за това да бъдеш глас на въпросите, на проблемите в обществото, на хората, може би да, именно особено защото културата трябва да се върне на предни линии в нашето общество, особено за нас като европейци. Мисля, че това е от огромно значение, огромен проблем, защото иначе губим нашата история. Ако загубим историята си, губим себе си, губим и самоличността, идентичността си. Обществата са така разделени заради липсата на култура? Do you think this is why societies are so divided due to the
the lack of culture? Yeah, of course. О, да, разбира се, защото всичко е свързано с незаинтересованост и незнание. Ако аз не зная откъде идвам, какъв е произходът ми, ако нямам представа какво се случва преди мене, защо сме стигнали до състоянието, в което сме в момента, защо сме такива, каквито сме. Все едно сега да говорим за фашизъм, комунизъм, такива неща. Това е малко анахронистично, но пак част от тези основни елементи и характеристики на тези идеологии, те все още съществуват. И всичко става въпрос за контрол. Всичко се свежда до контрол. В различни гледни точки, но измерения, но всичко се свързва с и се свежда до контрола. Докато бъдем контролирани от икономиката или от тези на власт, силата на бюрокрацията или на военните, на оръжията, ние не сме свободни. За мен в днешно време изключително много липсва свобода, интелектуална, икономическа. За какво спорите с вашите приятели? What do you argue about with your friends, if you have arguments with them? I dialogue with my friends. Водя диалози със своите приятели, не споря с тях. Можете да имате различни гледни точки, идеи и мнения. Абсолютно уважавам човек с различни идеи и схващания от моите. Това е възможност да създадем обмен между хората чрез диалог. И това е именно нещо, което е толкова важно в днешно време, да си отворен към други идеи, да подхождаш към тях без да си без да си непременно в опозиция и против тези други идеи. Защо се увличаме толкова по повърхностното? Във вашия албум има много голяма дълбочина, а ние всички се улавяме в един капан, че продължаваме напред към следващото ново яке, към следващата нова дреха, към следващият пост в социалните мрежи, който изглежда прекрасен. Повърхностното е нещо, което много ни увлича. But it seems that society is always interested in the new clothes, the new posts on social media, always the superficial. Why is it always so important to because that's the ultimate goal. Защото това в крайна сметка е основната цел на консуматорското общество. Всичко трябва да бъде повърхностно, защото трябва да бъде заменено още следващия ден от друго. Било то поп-звезда, било то филм, било то рекламен, било то успех в бокс-офиса, било то нова книга, било то ново нещо при напитките дори, каквото и да е, обувки, всичко това. Ако нещо се задълбочи, дори мъничко е малко по-сложно да се отнеме, нали? Онзи ден гледах филма за Боб Марли и някак бях забравил онова удоволствие да наблюдаваш как групата свири на живо в студио целия албум. The other day I watched the Bob Marley movie. I had forgotten the pleasure of watching a band playing live in a studio for an album. Нямаше постпродукция, беше малка част беше постпродукцията. Only just a little post-production. Only just. Защо това липсва днес? Why is this missing today? Why is missing today? There are many explanations for this. Има много обяснения. One is technological. Първото е технологично, технически. One is commercial. Другото е търговско. And the other one is и третото е, че говорите за друг етап, друга епоха, друга история, други потребности, друг начин на изразяване. Хуманистичните идеи, човечността в културата
в обществото се заменя все повече именно от материалистичното. Това се развива и се обсъжда още от времето на Маркс и Енгелс, а и след тях от толкова много, от мнозина. Но от друга страна, Боб Марли, като толкова много други творци, те са олицетворявали духа на времето си. Не е имало само Боб Марли тогава. Имало толкова много артисти, творци, които в един момент се усещали нуждата да правят музика, за да обединяват хората и да представляват хората и техните очаквания и надежди и мечти. Така че това е много важна роля на твореца. Но ако се извършва откровено, истински и честно, се случва, успява. Хората припознават, усещат го, защото в крайна сметка отвътре в техния вътрешен мир всеки човек реално не сме се променили. Нашият начин на изживяване на емоции, чувства, мисли, все е бил същия. Но както казахте и вие, когато сте обучени да служите на много на ръба на нещата, никога да не задълбаете, да не задълбочите, започвате да губите вашите вътрешни ценности дори, вашия потенциал. Днес кое ви доставя най-голямо удоволствие при правенето на вашата музика? What gives you the greatest pleasure today when you do your music? Pleasure. Удоволствие. Sometimes it's more like a mission. Понякога е по-скоро мисия. Аз съм от този вид хора, които се търсят. Никога не намираш време да се съсредоточаваш толкова много, да се радваш на това, което си постигнал, защото в момента, в който си свършил, продължаваш със следващото. Така че винаги съм имал една вътрешна борба да видя, да си кажа, ето, имал съм визия, имам идея, как да я изпълня, как да я оформя. Това е едно постоянно пътешествие. За какво бихте похвалили новите дигитални реалности, новия дигитален свят, новите дигитални устройства? What positives would you point out in the new digital realities, digital world, digital communities as a positive? It could be really Би a могло way да бъде начин да developing the communication between се развие общуването между хората to a very high level, на много високо ниво or eventually free us и накрая да ни освободи дори от нашите тежки ежедневни работи и всеки да се издигна на друго равнище, на където не е нужно всеки да се бори, да оцелява и да живее. Ако технологиите се използват за целите на издигане на народа, на хората и могат да служат, да поправят, да помогнат хората да не страдат от това, че нямат какво да ядат, с какво да се хранят или че трябва да си напуснат страните, защото страните им са разбити от гангстери, например, от престъпници, които идват от големите капиталистки страни. То мисля, че го имаме. Наистина, ние имаме способността и силата да се издигнем на друго равнище, но това не се случва. Мога да ви попитам защо?
не се случва. Какви са интересите? Ако развиваме технологиите само за печалби, то няма да има позитивно. Културата на лесното. Как се информирате за конкретен казус? Например, войната Израел-Хамас, друго важно политическо събитие. Какви медии четете? Как лично вие се информирате, за да разберете истината? How do you personally keep yourself informed on topics of general agenda, like, for example, the war between Israel and Hamas? Вестници? Интернет? I'm kind of skeptical. Малко съм скептичен за интернета. Да, понякога намирам някои интересни неща, но в повечето време I don't find so interesting. Не ми е толкова любопитно. If you are being grown up като зрял възрастен човек and sufficient amount of books. Ако четеш достатъчно количество книги, като прочетеш статия, очакваш да намериш някои ключови елементи, някои неща, за да разбереш какво се случва. Някои исторически коментари, някакъв поглед, но и някакво мнение, което се оформя от познания и знания. Понякога всичко се свежда само до заглавията. И коментарите обикновено се извършват именно според това на коя политическа страна е определена мрежа, журналист или, нали, журналистите винаги вземат някакво място и според политическата ситуация в различните страни. Но наистина много зависи от културното ниво на нещата. Оттам набавям аз информация. Какво бихте казали днес на 16-годишния Никола Конте? В какъв свят сега живеем? What would you tell today, 16-year-old Nicola Conte? What is the world we live in today? It's kind of mess. Каша, бъркотия е. We haven't solved Не some of the сме big issues. разрешили някои от най-големите проблеми, които просто пренасяме през годините и не сме ги разрешили. Никога не сме разрешили проблема в Близкия изток, например, с държава създадена от това да се изнесе население от собствената им територия. Да, разбирам защо се е случило. Да, имат право да се случи по някакъв начин, но все пак нещата трябва да се развият, а не днес да се допадаме в ситуация, която дори още по-лоша от когато започна всичко това. Тези неща не могат да се разрешат с войни, нито с оръжия. Това е най-лошият начин. Виждаме и ние прекрасни страни, като Сирия, разрушени, срутени, изравнени с земята, хора принудени да напуснат страните си. Същото се случва и в държави като Судан, Йемен, в толкова много западноафрикански страни, страните в Северна Африка, които едно време са били толкова напреднали и развити, а сега се дърпат назад и изостават.
с тези идеи за фундаментализъм, религия, но всичко се свежда до това, кой ще вземе власт, кой ще поеме контрол над нефта, над силата на нефтените държави. Тук, там, кой ще има власт над мините, над всичко. Винаги съм се чудил как е възможно, как има терористични армии, откъде идват парите за тях. Ако това се казва множество пъти, стотици пъти се е казвало, аз не го казвам за първи път, не е ново. Без тези пари, всички тези пари, които са изразходени по оръжие, можехме толкова пъти да променим света. Майлс Дейвис винаги е казвал, че усеща вътрешна необходимост да се променя непрекъснато. Това е неговата съдба, неговото проклятие. Miles Davis said that he always experienced an inner drive to always change. That is his destiny. That is his curse. Кое е по-добре? Човек винаги да се промени и да експериментира с нови неща или да следва определена линия? What would you say? Is it better for a person to constantly change, to always try new things, or to try and stick to a certain path? В музикално отношение. Musically speaking. It's really up to зависи от вашия личен път. Мисля, че е невъзможно да си забил в едно и също нещо и да го повтаряш постоянно. Технологията се променя. Нови музикални инструменти се развиват и са достъпни. Нови начини на създаване на музика са достъпни. Трябва да участваш във всички тези промени и тогава вече да решиш. Това са инструменти. Но важното е какво има във вашата представа, във вашия ум. Говорите, споменахте за Майлс Дейвис. Той е един от най-ярките примери на творец, който постоянно се променя. И пак, ако слушате само тромпета на Майлс Дейвис, без всичко останало, той не се е променил. Звука, начина на свирене, той не се променя. Понякога може да е по-мелодичен, понякога може да е по-интроспективен, в различни от различни страни да се усеща. Обаче всичко около него, около звука на този тромпет идеите, те се променят през годините, но не е лесно това да се направи, защото може да го направиш, например, какво е на мода в днешно време? Дай да го пробвам. Обаче в крайна сметка ще започнеш да звучиш точно като стотици други. Така че трябва да успееш да опознаеш, да знаеш какво се случва, какво е ново, да намериш правилните хора, да представят твоите музикални идеи, представи и връщайки се на хуманистичното. Както казахте, толкова е страхотно да можете да видите група как се... Именно моят последен албум е записан по този начин, аналогово с всички музиканти на едно място. Някои други музиканти са добавени в последствие инструменти, но те са просто за доукрасяване на основния източник, който вече е направен. Your instrument is the guitar. Без кой инструмент не може да има джаз? What is the instrument without which jazz is impossible? The human mind. Човешки ум. Кой е следващия ви любим инструмент след китарата? Ако не беше китара? Second most favorite after the guitar. If it wasn't the guitar, which one would have it been? I think I had many fascinations with instruments. Много съм запленен по много инструменти в живота си. В един момент много харесвах тромпета, например. Много емоционален инструмент е.
very close to the sound много of близък the до human звука voice. на именно човешкия But, глас. you know, I can Но say, мога да I have a кажа, fixation for percussion, не for имаме instance. за перкусии, например, So, влечение. I like all Много musical instruments. всички I like музикални art. инструменти ме харесват. I like vibraphone very Арта, much. вибрафона. You know, I can see them Виждам, like a painter гледам на тях see all така, the colors. както един You know, if you wanna художник express гледа на цветовете. a certain Ако искаш да изразиш sentiment, определено усещане, you may чувство, choose можеш да certain избереш kind of определени or if you цветове, wanna така както ако искаш да reality, деконструираш you may use some реалността, other colors. да използваш други цветове. Наскоро най-сетне намерих на плоча случайно един мой любим албум на Майлз Дейвис In a Silent Way. Колко често четох, че е и ваш любим албум, колко често слушате любимите си стари албуми? I recently managed to find a vinyl album of Miles Davis in a sound way. I read that it's one of your favorite albums as well. How frequently do you listen to your favorite albums? Not too frequently. Не твърде because, често. Защото I think it's very interesting to е много listen to интересно something да that you слушаш really нещо, което like много after a харесваш certain след amount of определено time. време. Отново. It happens that you find Започваш some да откриваш that някои нюанси, you които haven't не seen си before забелязвал преди. in Не the са music. ти правили впечатление в музиката. In a silent Тоест, way, like also In a Beaches Silent Blue, Way, those както are и Beaches kind of Blue. albums Това са такива that, албуми, които every time you listen to them, всеки път, като you ги can слушаш, discover something. откриваш ново You know, the нещо. same thing, Същото е all the great albums, всички велики like албуми. everything in art, that Както really, всичко в изкуството stood всъщност. the test of Всичко, което time. успяло да стои на It's because people времето. of different generation and even Хора от различни you know, поколения people и through дори their хора own, през life, собствения си живот they can feel могат да something new усетят нещо in that, ново in that, в creation always. тези творби. So that's- Винаги this откриват is новост. something that it's, first of all, Това е it's very mysterious why нещо много it happens. мистериозно. Защо But се случва? before, I Но think that the мисля, highest че expression of the human най-висшето being is изразяване и олицетворение е именно изкуството. Правилата са за да се спазват или за да се нарушават? Do you think rules are made to be abided by or to be broken? rules are made to Are rules made to stick to them or to break them? break them. Да се нарушават. Къде намирате тишина и спокойствие? Where do you find peace and quiet? Where do I find peace and quiet? Къде намирам тишина и спокойствие? You know what? I find peace and Знаете ли, quiet намирам тишина и sometimes, спокойствие in понякога nature. в природата. И последно, коя е любимата ви дума на италиански? What is your favorite word in Italian? Bellezza, Красота. beauty. Никола Конте подари радио. Много благодаря. Thank you so much for being here. Thanks to you. Благодаря ви. Thank you. Merci.